Здравейте! Днес продължаваме темата с маркетинг в Индия. Да обърна внимание на съдържанието. Показателно, модерно и спестяващо време. Когато изработвате вашето маркетингово съдържание в Индия, имайте предвид тези три правила. То трябва да е разказващо, модерно и спестяващо време. Какво означава разказване? Телинг. Уверете се, че вашето съдържание не е просто пълнител. Индийските потребители оценяват увлекателното разказване на истории и лесно засмиване съдържание, което привлича вниманието им. Да сте модерни. Над 60% от индийските потребители казват, че са водени от желанието да останат в тенденцията. Така че или се докоснете до тенденциите, за които публиката ви вече е жадна, или създайте своя собствена неустоима тенденция, към която те ще искат да се присъединят. Спестяването на време. Огромните 57% от градските жители в Индия предпочитат продукти и съдържание, които им спестяват време. Позиционирайте вашата марка като цялостно решение, предлагащо ефективни услуги, които изискват минимални усилия от вашите клиенти. Като включите тези три компонента във вашата маркетингова стратегия, вие сте на път да се свържете с индийския пазар по смислен и въздействащ начин. С над 1,4 милиарда души в Индия ще трябва да разберете задълбочено вашите целеви потребители или купувачи, за да изградите успешна марка и пазар за тях. Тази информация от хората на място ще ви помогне да започнете независимо B2B или B2C бизнес. Кои са основите на маркетинга? Изграждането на вашата марка е ключов компонент от развитието на вашия бизнес в Индия. Маркетингът също е решаващ елемент в изграждането на успешен бизнес и вашата марка и маркетинговите елементи трябва да работят заедно, за да създадат сплотена и ефективна връзка между вашия бизнес и вашите клиенти. Каква е разликата между марка и маркетинг? Марката се състои от всички преживявания, които хората имат, когато взаимодействат с вашите продукти, услуги, служители, комуникации и други допирни точки, преди, по време, на и след покупката. Маркетингът е начинът, по който развивате марката си. Кои са основите на марката? Вземете правилните основи на вашата марка, като използвате рамката Know It, Show It, Grow It. Има инструменти, които да ви помогнат да идентифицирате силните и слабите страни на вашата марка и да изградите успешна такава за избраните от вас експортни пазари по смислен и локализиран начин. Основите на маркетинговата стратегия. Преди да се изнесете на нов пазар, особено такъв обширен като Индия, трябва да сте уверите, че сте разработили основите на вашата маркетингова стратегия. Направили сте диагностика, слушайте пазар, инвестирайте в пазарни проучвания или направете сами онлайн, за да разберете вашия краен потребител. Има три ключови въпроса, които трябва да си зададете, когато изграждате стратегия за марка. Към кого се насочваме? Какво искаме да представляваме, как да се позиционираме на пазара и как ще постигнем стратегията, т.е. кои са измеримите цели? Тактики като връзки с обществеността, събития, партньорства с марки, дигитални маркетингови кампании и така нататък са начин, по който да постигнете стратегията си. Трябва да имате постоянство, увереност и търпение. Силната марка се развива с течение на времето и осигурява на вашия бизнес основа за средносрочен и дългосрочен план, като намалява чувствителността към цените. Може да действа като ценен буфер, който защитава вашата пазарна позиция, когато сте изправени пред несигурност. Маркетингът трябва да включва както дългосрочни цели, например изграждане на марка, така и краткосрочни цели, например 3-месечни цели за растеж. Много проучвания показват как твърде много инвестиции в краткосрочна възвръщаемост водят до ерозия на марката, спад в продажбите и загуба на пазарен дял за компаниите с течение на времето. Това е една от причините, поради които дългосрочните и краткосрочните цели и задачи трябва да се измерват редовно, за да може да предприемете коригиращи действия тогава, когато е необходимо.
И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Немците на професор Кръстев аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!